Сега, това е втора част. Защото първия път не се получи и давай да тръгваме, защото ще прекъснем, за да си подредим бургера нещата. са готови. Така, хора, аз изтеглих една картичка. Ето какъв бургер ми се падна. Така. Изчакайте! Анджи! Еми давай. Какво, Анджи? Изчакай. Добре. Дай да го Un pizz? Не говорете ли си? Така, моят един бургер е готов. Така, остана последен и да видим. И на мен, хайде, тръгвай! Това е много лесно. Първи готов! Готов! Разпадна се. Нищо готов! Нищо, че се разпадна. Поне го взех. Хора, ще има трета част.